Здравейте, приятели! Аз съм Глян Маринов от Flashgate и днес искам да се фокусираме върху една, според мен, много важна тема, която а, която създава страх у хората. Особено тези, които имат идеята да създават съдържание. Било то да имат YouTube канал, да имат подкаст а, или лична Facebook страница за личността си, не за... само за бизнеса си, въпреки че за бизнеса е абсолютно приложимо всичко, което Uh, искам да споделя с вас днес И става въпрос за личното мнение В повечето случаи Когато Работя с клиент Се налага Когато работя с клиент, с който създаваме съдържание Оригинално съдържание За която и да е социална мрежа или медия Аз винаги наблягам на това Дай истинското си мнение Не, не непрофесионално. Личното си мнение. Повечето хора се притесняват от това, най-често чувам, ама хората не ги интересува. Или, да, ама така много ще ме нахейтят. Това са най-честите отговори, които, които чувам. И съм изключително несъгласен с тях. При, може би, две години публикувах видео, в което споменавам Части от това, което ще кажа днес, но просто днес искам да се фокусирам конкретно върху тази тема. Личното мнение на един човек, който създава съдържание е изключително важно. Не просто изключително важно, а това е нещото, което може да му даде стойност и даде стойност на неговата личност и, на, и съответно на неговото съдържание. Когато а, хората се страхуват от това да споделят личното си мнение, защото никой не го интересува, Всъщност аз много бързо им доказвам, че това не е вярно, защото когато те търсят информация, те вярват повече на хората, които изразяват лично мнение, отколкото на хората, които са ги накарали да кажат това. Дам ви пример. Пускате си новините по телевизията. А... Слушате новините, но когато говорят репортерите, особено тези, които са в студиото, те просто съобщават. Те нямат мнение, нямат и право на мнение. Да не говорим, че дори да имат мнение и да се опитат да го изразят, най-вероятно няма да им бъде позволено. Това е причината, поради която хората не вярват толкова, когато видят, че ти просто казваш неща, но пък вярват много повече, когато ти кажеш дори. Абе виж, може да е моето лично не, е, може да не е вярно. Провери го, все пак, но аз ще го споделя. Има YouTube канали за новини, където хората или пък където хората изцяло просто това правят, споделят мнение и са изключително големи и влиятелни. Има подкасти. Ако трябва да сравним а, популярността и потенциала и влиянието на подкаста, примерно на Джо Роган, който може би някой от вас дори не са го чували, което е много лошо, защото всички сте чували за BTV и нова телевизия. Но този човек, който си записва подкаст е така просто, има повече потенциал, повече влияние и достига до да повече хора, отколкото BTV и нова телевизия взете заедно. И има много повече истина при него. Защото той единственото, което прави да, да споделя лично мнение. Но не е само той. А, Ай се, може да кажете, да, но то това е за личности, за хора, ама за бизнеса не е така. Не точно. Кои са най-известните личности в момента? Кои а, са най-известните компании в момента? Обърнете внимание, че някои от тях изразяват някакво лично мнение, а други не. Примерно, нерядко не споменавам Илон Мъск, като пример, тъй като той е човек, който... А, ако не беше Илон Мъск, колите Тесла нямаше да са толкова известни, нито пък щяха да, да представляват един толкова успешен проект. А, нито пък SpaceX, компанията му за космически изследвания, пътувания и така нататък. Защо? Защото е човек, който се държи като човек. И той споделя мнение. И той слуша мнението на хората също така. И тогава хората му вярват и няма значение дали прави кола или огнехваргачка, те искат да си окупят това нещо. Буквално той си прави експерименти и прави огнехвъргачки и ги продава, след това прави шапки и ги продава. Не, че му трябват парите от шапките. Просто го прави като експеримент и казва, 50 ли шапки. Така. Продаваме ги. Няма да има повече. Който иска да купува. И свършват за ден. Защо? Защото е човек, който е създал влиянието си чрез споделено лично мнение и работейки в същата посока, в която е мнението му. Но това може да бъдеш ти. Не, не ти да бъдеш Илон Мъски да произвеждаш коли или космически аркети. Когато изразяваш мнението си, ти създаваш близо с човека срещу теб. И той усеща, че това не е мнение, което някой те е накарал да споделиш или те е подкупил или те е задължил. И тогава една бариера се премахва. Бариерата на съмнението дали някой го е накарал. Ето, прямо в момента ти нямаш, не вярвам да имаш съмнение, а, не вярвам да си мислиш, че някой ме е накарал да направя това видео и да кажа тези неща. Защото усещаш, че идва от мен. Нито имам сценарий, който следвам дума по дума, нито имам аутокю до пред камерата. А, усещаш, че това е истинско. И ако това ти дава стойност, ти ще го препочтеш. Има други видеа, а, други канали в YouTube, които говорят за маркетинг, за бизнес. Но когато ги гледаш, усещаш, че някакси нещата са малко префарцунени и не ти е ясно с каква точно цел този човек споделя това нещо. Защото някакси мненията му са много подредени, много едни такива бе, неописуемо странни, а, а, мнението на друг човек и на мен може да, да е едно и също, но аз създавам доверие с това, че подчертавам, че личното ми мнение. А, изразявам го напълно. И не на ме е страх да сгреша. Защото хората, които консумират съдържание, искат да научат нещо. Ако им дадеш просто някаква информация, е различно от това да дадеш личното си мнение базирано на опит. И ако ти искаш да създадеш съдържание, ако ти искаш да направиш YouTube канал, ако ти искаш да направиш подкаст, ако искаш да публикуваш в Facebook оригинално съдържание, направи го. После идва момента с хейтерите. Не, виж, трябва да бъде така. Ако ти изразяваш истинското си мнение, ти не можеш винаги да бъдеш политически коректен. Ти понякога трябва да подкрепиш едно нещо и да бъдеш срещу Противоположното нещо Защото иначе Нещо куца в цялата работа И когато ти си против нещо Е неизбежно Хората, които го подкрепят Да бъдат против теб И в това няма нищо лошо Сега ти обяснявам защо Защото когато си а, Поляризиран Когато взимаш страна Хората, които Когато те чуят са съгласни с теб ти им затвърждаваш мнението. Даваш им повече информация. Тези обаче, които не са съгласни с теб, ако са интелигентни хора, ще те изслушат, ще вземат под внимание аргументите ти и или ще се променят мнението, или ще затвърдят още повече собственото си мнение, което е много хубаво, защото се оказва, че ти продължаваш да бъдеш полезен. Да, не си го убедил в това, в което ти вярваш. Може би си го убедил в това, в което те вярват. Но ти си им повлиял добре защото си повлиял. И това е хубаво да не го забравяш. Споделянето на лично мнение, много хора казват, добре искам да направя видео в YouTube, където просто, ето аз произвеждам портфели, искам просто да показвам как се отваря портфела, как се затваря, колко джобчета има, ей така, без да ми се вижда лицето и без да говоря. Страхотно. Добре ли ще проработи? Ще проработи добре. Искаш обаче да ти кажа какво ще проработи още по-добре. Да ми разкажеш как ти е да направиш този портфел. Да ми покажеш как точно го правиш. Да ми кажеш къде си сгрешил и как си поправил тази грешка. Заради самата история, заради самата ти личност, ако ти си способен да направиш това нещо, аз ще искам да си купя портфела не заради това, което е портфела, а заради това, което си ти. Защото хората сме привлечени от хора. Особено в социалните мрежи. И по този начин се създава доверие. Няма как да създадеш такова доверие, ако го правиш на сила. Случвало ми се, работата ми да изисква да накарам почти на сила мой клиент да направи това, което му е най-отполза, но тъй като той не разбира тези неща, които в момента ти обяснявам, не се получава крайния резултат. Просто резултата го няма. Защото човека не се чувства комфортно да споделя истинското си мнение. И много хора обаче, и тук ще го кажа точно както е, ако те засегна, това е хубаво, защото можеш да анализираш себе си и да разбереш дали е така. Много хора се страхуват да споделят личното си мнение. Те не казват, че се страхуват. Те казват, не искам да налагам мнението си на други. Разбираш ли, значи аз съм повече от теб и не искам да ти налагам мнението си, защото ако аз го споделя с теб, ти си едно мекотело, което не може да разсъждава и аз ще наложа мнението си. Ще ти кажа какво означава това всъщност. Хората, които казват, не искам да налагам мнението си. Затова не споделям мнението си онлайн. Хората или се страхуват от Последиците да сполят това, което мислят, или най-вече се страхуват от това да бъдат уязвими. Защото ако ти споделяш истинското си мнение, ставаш уязвим. Ти показваш нещо от себе си до известна степен, това е глотата на съзнанието ти и на вярванията ти и на мнението ти. Никой не иска да се покаже гол. По принцип. Не знам, някои хора сигурно искат. Да, има такива, вярно. Но по принцип не искаме да се покажем голи. Когато изразяваме мнението си, показваме голотата на същността си. И за това хората ни вярват. Но и за това се страхуваме да го направим, защото ставаме уязвими. И един човек, който се страхува от това да бъде уязвим и се опитва да го маскира с аз не искам да налагам мнението си, и го казва по този начин, означава, че има проблем с егото. Той има ниско самочувствие и високо его. Високо его, защото не иска да бъде уязвим, и ниско самочувствие, защото се страхува да го направи. Ако той има високо самочувствие за себе си, знае кой е, и може да аргументира мнението си, а не просто да каже: аз вярвам, че е така. И като му каже някой, аз не вярвам, че е така. Защо мислиш, че е така? Мищото е така. Това човек, който не може да се аргументира, нормално е той да има ниско самочувствие и за да се защити от хората, които биха му поискали аргумент или биха му дали аргумент срещу неговото мнение, той директно каза: Аз не искам да налагам мнението си. Просто няма да го изразя. Защото се страхуват да бъдат ударени, егото им да бъде ударено. И ако това е твой случай, обърни се внимание, защото ако се пребориш с това, идеята, която имаш за YouTube канал, за подкаст или просто за по м истински публикации във Facebook дори ако щеш, или за личен блог, тези идеи, които имаш, могат да проработят много по-добре и всъщност да бъдат много ефективни. И наистина хората да ти вярват. Това не е начин да измамиш хората. Това е начин да покажеш на хората кой си и да привлечеш тези, които искат да бъдат около теб виртуално. Дори и не виртуално. Така че Анализирай страховете, които имаш от това да споделиш мнението си. Аргументирай се и изложи тези аргументи срещу моите аргументи. Ако смяташ нещо не съм покрил, пиши в коментарите. Ами аз мисля, че да изразя мнението си не е добра идея, защото това е това и това. Добре, напиши го в коментарите. Аз ще се постарая да отговоря възможно най-щерпателно. Но, несъмнено, ще получиш по-добри резултати, ако споделяш истинското си мнение а, и голотата си, независимо какво съдържание създаваш тук, като казвам голота, говоря за емоционална голота и, и за прозрачност, може прозрачно прозрачност е по-подходяща дума, голута. а, ще постигнеш повече. Пак казвам, това не е трик да измамиш хората ти вярват. Ти просто показваш себе си и те решават дали да ти вярват. Въпросът е, че ако не покажеш себе си, дори тези, които биха ти повярвали, биха те подкрепили, няма да го направят. Защо? Защото те не знаят ти кой си. На какво точно навярват? На това, че този портфел струва 45 лева? На това ли да повярват? По цената да разберат, че този портфел има стойност. Ако ти си го създал, ако бизнесът ти е честен, ако идва, ако се създава този продукт, защото искаш да го създадеш, ще е готино да го създадеш и не го споделиш това нещо, много хора ще кажат 45 лева за това нещо няма да. Други обаче ще кажат, когато изслушат теб, истинското ти мнение, истинският ти разказ, биха казали, бих дал и повече. Защото има история за това нещо, има характер. някои хора използват думата характер като нещо лошо, като а, за остър човек, агресивен човек, той има много такъв характер. Само, че имаш характер, означава да имаш мнение. Не да си агресивен. А, да, хубаво е човек, когато изразява мнението си да не обижда хората, но не и на всяка... Не и това да бъде цената, как да кажа. Не е окей okay да, да си противоречиш или да излъжеш, ако искаш да споделиш нещо такова и то е свързано с бизнеса ти. Преди, не знам преди колко време, жена ми, ми зададе един въпрос. Какво би направило, не, не знам откъде идваше, нещо свързано с маркетинга, някаква задача, не, някакъв казус. И ми каза, какво би направило... Ако движиш маркетинга на сериозна компания, която публично става ясно, че се е издънила в нещо, станала е някакъв голям гаф. Веднага отговорих. Импровизирах, но веднага отговорих. Какво правят по принцип тези компании? През всяка компания има някакви гафове. Въпрос е как реагират. Опитват се да замажат положението, опитват се да направят реклами, които да компенсират за това нещо. И да се изтъкнат колко са добри, за да могат хората да забравят за този гав. Аз бих направил обратното. И тя ме изгледа така, каза как така обратното. Бих направил големи, скъпи реклами, в които разказвам за този гаф. Да. Помисли си. Няма ли да спечеля повече доверието на потенциалните клиенти? Да кажа. Вместо да кажа, ние сме супер, ние сме перфектни, ние сме идеални, само не се свързах с нито един мой клиент. Да кажа. Имахме проблем с един клиент. Стана така и така. Правя го в момента. Клиент, а, една жена от София, много стабилен клиент с много ясни цели. Работим, мисля, че повече от година обаждам се, за да я питам дали е удобно да изпратя фактурата и се оказва, че а, тя ми каза, да, ако искаш да изпрати, е обаче аз не съм получила всичко, което направихме последния път, нали, край, крайния продукт. И аз замръзнах. Защото тя трябваше да го получила преди месец. Оказва се, че е станала грешка при нас. Колегата Станислав трябваше да обработи видя и да ги изпрати. Така да се каже. Оказва се, че той ги обработил на 99%, не ги е експортнал и не ги е изпратил. Просто е забравил, защото е имал други задачи. Пропуснал е. Тя обаче не е напрегнала, не ни е звъняла, не ни е писала имейли, просто е чакала. От тъпа издънка. Клиента чака месеци нагоре и не си получава нещата. Не ни не се беше случило такова нещо, Разрешихме случая, казуса, извиних се няколко пъти, обясних какво се е случило, обаче виж какво правя в момента. Ти знаеш в коя фирма сме? Знаеш, че една от целите прави тези видео е да привлека нови клиенти, и то правилните клиенти. Защо бих разказал тази история? Защото ако си интелигентен човек, ще седеш сметка, че първо това не е нещо, което по принцип се случва. И второ, предположение, че се случва веднъж, най-вероятно няма да се случи повече. Но и същото време, ако ти кажа, не, ние сме перфектни, идеални, никога нямаме закъснения, забавения, а, никога не допускаме грешки. Ще ми повярваш ли? Как ще ми повярваш? Аз няма как да го кажа това нещо без да си вярвам. В смисъл, няма как да го кажа и да си повярвам. Това е лъжа. Допускаме грешки и на много клиенти в началото на работата ни казвам, не мога да ти гарантирам точно такива резултати, а ориентировачно. Това обаче, което мога да ти гарантирам, е, че все някога, все някъде ще сгрешим и ще объркаме нещата. Ама ще ги оправим. И хората ми казват, ами, добре, аз не очаквам нещо различно. В смисъл, ако ми обещаваш нещо различно, по-скоро не бих ти вярвал. Разбираш ли? Ето тази прозрачност при един гав, създава повече доверие, отколкото да се опиташ да го замаскираш този гав. Имаше ли нужда сега да я разказвам тази история? Щяхте ли да разберете за тази история? Нямаше да разберете. Няма как да разберете, освен ако не познавате този клиент. Обаче аз предпочитам да я разкажа, защото така знам, че ще спечеля повече доверие. Имаше една фирма, която живее в Испания, може би най-голямата компания, която произвежда всичко от месо, местни продукти, колбаси и така нататък. В една от фабриките им стана пожар. И. Не съм сигурен, но май имаше жертви. Естествено, това е още същия ден на по всички телевизии. Това са най-голямата компания, но пък имат много конкуренти. И те направиха това. Направиха едно рекламно видео, в което казваха. Не винаги нещата бъдат добре понякога се объркват много, ужасно много. Но сега продължаваме да бъдем заедно. И сме по-силни от всякога. Вау! Те не се опитаха да замаскират това нещо, за да си кажат хората, гледай ги тия, застане пожар там, значи нещо не е било както трябва, пък ни е ден тая храна. Естествено, че това няма нищо общо с пожара. В смисъл, каква е храната и че е станал пожар? Пожар може да стане по много начин, от много неща. Обаче те излязоха и се фокусираха върху проблема, който се е създал. И завършиха с сега сме по-силни от всякога. Заедно. Това нещо разби. Ако ти правиш това, ако ти имаш тази прозрачност, няма как. Ти първо няма как да я фалшифицираш. Хората веднага ще се усетят. Хората имаме едно, един подсъзнателен радар и усещаш кога някой се опитва да ти пробута някаква концепция, идея или мнение, което те самите не вярват в него или просто единствената цел е ти продадат нещо. Но усещаме също, когато човека срещу нас казва нещо, което идва от него. И то с добри намерения. Това го усещаме когато ти си мислиш да създадеш един YouTube канал, един блог или един подкаст, целта на това нещо е ти да изразиш нещо, което може в себе си. Да създадеш съдържание на база страст, която имаш. И да се страхуваш да говориш за тази страст, автоматично губиш над 50% от потенциала, който би имал. Не се страхувай да споделиш мнение, и да използваш това мнение, за да поляризираш потенциалните си клиенти. Трябва да направиш така, че някой да не иска да работят с теб. Защото тогава тези, които искат да работят с теб, ще бъдат най-правилните. Част от стратегията в дизайна на вебсайта на FlashGate дори е такава. Да отблъсне по-голямата част от потенциалните клиенти. Ама как, ама защо? Защото те са потенциални клиенти, те биха били готови да работим заедно, но има някои елементи, които са така направени, че да ги отблъснат. Защото не съвпадаме по някои аспекти от характерите ни, от начин на работа и така нататък. Има други неща, които те ще видят като прозрачност в фирмата ни, като прозрачност дори в мен, като лице на фирмата. И ще си на аз искам с тия хора. Искам на тях да се доверя. Искам на тях да им дам пари. И абсолютно целенасочено. Абсолютно целенасочено Отблъсквам определени клиенти Не ми харесва работя с тях Не ми за изгодно Създават ненужни проблеми Искат неща, които Моята етика не, не позволява да правя Не съм окей okay с това И няма да го правя И поляризирам С това съм окей okay, С това не съм окей okay. Ти решаваш ако аз съм политически коректен винаги и казвам, не, виж, сега в тази ситуация можем да го направим така и в другата ситуация също можем, обаче така, но, но можем, можем, разбира се, че можем и, и, и ако искаш така, ми добре, и ако искаш да стане по ефтинко, пък така, пък тук, нали, защото с това, онова, а пък то, нали, малко не е точно истина това, което казваме, няма проблем, ще се оправим, ще, ще наместим нещата не. Нека някой бъдат против мен. Това е окей. Okay. Разбираш ли? Но тези, които искат да работят с мен, са много по-твърдо решени, че го искат. И ти можеш да постигнеш също. Дори да не става въпрос за работа, дори да става въпрос да изразяваш личното си мнение. Привървам да направиш подкаст за... политика. Как е възможно да направиш подкаст за политика без да бъдеш без да има поляритет, без този подкаст да е насочен към... Еми, те да знам. Не знам дали е възможно. Но няма нищо лошо в това да, да, да определена партия и да го изразяваш. И все пак да те слушат хора, които са привърженици на противоположната партия. Ако, си, ако знаеш как да го направиш добре. Така че, целият този дискурс беше за да ви Обясня колко е ценно да споделяте личното си мнение. И това ще ви доведе само плюсове, ако го правите с уважение, прозрачност и никога, никога от а, подбуди, които са тип омраза, непоносимост, като цяло неаргументирани мотиви. А ако можеш да се аргументираш, значи е okay окей да го споделиш. Ако не можеш да се аргументираш и търсиш, измисляш аргументи, не го споделя. Явно не го вярваш, наистина не си го обмислил. Тогава вече заслужаваш хейта. Така че, вярвай и разбирай, че мнението ще е ценно. И хората искат да знаят твоето мнение. Хората ще търсят твоето мнение но ти трябва да започнеш да го споделяш. Надявам, надявам се да съм бил полезен и ако си догледал до тук, няма как да имаш аргумент с всичко, което ти казах. Най-малкото, защото съм ти доказвал, че може да изгледаш толкова дълго видео, в което говоря за нещо, с което не си съгласен. Що би го изгледал иначе? Анализирай себе си. Разбери къде са проблемите, изглади ги, И действуй без страха.